Тази Вики. Ето те, Мали има нова ученичка, човек. Какво нова ученичка в нашето училище? Да, Елена. Къде отиде сега пък Вики? Какво искаш? Ти ли си новата? Да. Какво ти има на... Ела тук. Какво ти има на косата? Йоу. Пък твоята... Абе, какво се карате, бе? Ти пък, каква е тази коса? Елена, каква е тази коса, бе? Абе, ти новата ученичка ли си? Да, ма ти... Какво? Не ме путай! Но... старо момиче. Старо момиче ли? Я тука! Момичета, спрете! Нова! Откъде се взе? Абе, Разкарай се! бе! Старо! Спрете! По-голям съм от теб! Хайде, чао! Ей! Чуйте, бе! Стоп! Аз съм на 15, да ви кажа. Си на 15, дребен. Спрете! Как въобще Елена ни намери? Ние дори не сме в училище. Нали? Ние сме на нашето място. Тук не трябва никой да има. Аз изобщо не съм Елена. Господина каза, че ще ме ново дете. Елена, как се казваш? Лея. Лея? Какво? Лея, ти не си та от ТикТок? Лейка! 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 Лейка, точка, бе! Господа. Лейка! Лейка! Това момиче сега ще ме замести, аз харесвам. И ще почне това момиче, което харесвам да я харесва нея. Боже, ева ти пръдота. Без ти какво става? Нищо, нали знаеш кой харесвам, човек? Та идиотка, тиктокърката, ще го хареса и тя. Да, но къде тя? Не знам. Не си ме училище. Аре, трябва да принесем закъсняне. Да, до тебе на нашето място. Ще изпуснем един час. Окей, хайде да тръгваме. Вики! Къде си? Пусня! Вики! Няма я никъде. Бягам преди мен да се ме... Не дей. Мале! Кой пищи? Пранк стана. Това пранк ли? Дребна пейка. Лека пейка. Ей, ново момиче, я не ти събарай камерата. Лека пейка ли? Каква си? Не знам. Ей! Ела ми бе! Пейка. Аз съм... Ей, я ми дърпай косата, бе! И аз съм ви разбил. Как ще отговаряте? Мале! О май гъш! Лейка пейка! Моля, наистина и тече кръв! Да бягаме, Вики! Да бягаме! Мале, мина един час, откакто избягам. Мале, целия клас се обградили на нея. Мале, чудат се какво става. Никво правим? Да се направим, че нищо не знаме. Кой е направил това? Какво е станало? Какво е станало, момиче? Добре ли си? Чакай.